И така на първата почивка, ден 3, с вече 300 и колко стак? 360 хиляди. 360 хиляди, малко намаля. Ами да, удариха ме малко лошо в една ръка, да, с две дами. Момчето веднага след мен, той също е малко чичка, да е. Кой това? Ами чичкото зад мен, който показа три пъти аса и един път... Италянец. Да, италянец. Който отстрани румънец. Да, да, точно той. Матрибет, не, аз му ги мушнах всичките, той имаше около 200 хиляди. 200-210 хиляди. Ама си им показа асата, момчето и... След което той отстрани румънец. Отстрани румънец, да. Общо, взето не му върви. Му върви изобщо. Да, ама нека дека. Това са неговия турнир, може, не знам. Ами аз, доколкото си спомням, той с изографа беше играл на кеша и общо взето май играше много маймунски и доста го съдра. Ами всяка си... Връзваше му, смисъл, много. Успея да вдигна малко стака, ще си поиграем с него, иначе... Добре, сега... останалите? Как ти се струват? Еми, нашата маса е кофти. Пак някакъв гаден жребий се падна, другата маса, всички шортаци са на другата маса, чичовците са на другата маса. Наш смя с Бат Панко, испанеца играе не е много зле. Сега доведаха и тая маймунка Чехлия кафе, аз не знам точно. Чувал съм, че и той играе дичкия. Така че... Сърбина? Ми сърбина... Средна работа. Не ми харесва. В смисъл, опитва се, ама някои работи вихична му се получава. Ама сега... Абе, и то още го е добре. Повто е, че чичовците са на другата маса, а на нашата няма. Ей го героя от другата маса направо да се покажа и да го натъркаме да се скава. Ето го, единия и другия. Кажи какво се случва при тебе на почивката? Сега ще разкажа най-интересна ръка. Дядо резва със сой 8 спати, които аз вече съм видял. На големи under the gun. Аз съм с дама 3, доплащам 15 000 големия блин. И на 9-7-3 удрам чифта, обаче има флъш дро. 7-3 и вече съм запредал. Много гадно. А ти как ги видя? И той му ги виждам почти всеки път. Следващия път щях да резвам с сой 9. Това е италианския? Това е италианския чичо ли? Виждам само асото. Само виждам асото. Той гледа едната карта и другата въобще не поглежда. И аз се хвърлих. Той резна и човека влезе овен. При тебе? Ти издигна... При мен аз съм мега ултра тайт. Затова с СО 4... Съм длъжен да... И са доста по-дълги на нашата маса. Очакваме да се съберем на една и да започне истинската игра. Сега още е много трудно да се играе в момента.